Ивелина Петкова, която е сред администраторите на Фейсбук страницата "Къде си", превърнала се в своеобразен национален регистър на осиновените, желаящи да открият предците си, започнала да търси родителката си преди 22 години. Едва наскоро попаднала на следите й, като първо намерила леля си. Оказало се, че биологичната й майка я е заченала едва 17 годишна, когато била ученичка в Чирпан. До раждането тя прикривала бременността си, като се пристягала с колан, за да ни й личи. Дори и след раждането скрила истината и на най-близките си само споделила, че е станала майка на момче. Самото раждане пък, според думите й, станало в някакви руини край град Раковски. Времето разпиляло родствениците на Ивелина из цялата страна. Част от тях намерила в пловдивското село Тюркмен, на други следите водили към село Капитан Андреево, а биологичната майка се омъжила и заживяла в ботевградското село Врачеш. След дълги митарства Ивелина успяла да се чуе, макар и само по телефона, с майка си. Колко усилия ви костваше да намерите биологичната си майка? Почти 22 години. А трудно ли е? Бих казала дори непосилно, ако нямаш силната воля, желание да го постигнеш. Страшно много труд, страшно много нерви и най-вече желанието ме водеше да познавам своя произход. Осъществи ли се първата ви среща? Все още не се е осъществила първата ми среща, защото тя явно все още не може да превъзмогне чувството на страх, евентуално какво ще кажат хората, да не би някой да я сочи с пръст, че тя има оставено дете. Предполагам, че е това. Не ми е казвала, с нея съм се чула единствен път по телефона. Аз естествено се разплаках, защото за първи път чувах майчиния глас. И всъщност това беше. Единствен път. Надявам се, че някой ден тя ще пожелае да се срещнем, да се запознаем, защото аз нищо друго не искам. Искам просто да се зная произхода, да се познавам с близките си, да се завърша контакти с сестрите си, защото се оказа, че имам 2 сестри. И нищо повече. Едни приятелски, чисти човешки отношения. Нищо не искам друго. Петкова не губи надежда някой ден да попадне на следите и на истинския си баща, за който знае само, че може би се казвал Николай и е роден между 1947 година и 1950 и е от Свиленградско. Тя споделила на няколко пъти историята си с надеждата, че разказът ти ще накара законодателят да направи промени в нормативната база, за да може хиляди с нейната съдба да получат легална възможност да намерят биологичните си родители. По данни на групата "Къде си", 8680 са хората, които под една или друга форма са харесали дейността й във Фейсбук. Над 150 са родените през периода 1970-1980 година, мъже и жени, които са представили там снимките и кратките си истории.